Към един инцидент от вчерашния ден, батерията на тротинетка се взриви в апартамента на музиканта от Куку Бенд Цветан Недялков. Изби прозорците на жилището, нанесе материални щети. Слава богу, няма пострадали, живи и здрави са. Да чуем най-напред какво разказа Цветан, след което ще говорим за опасностите, които крият литиево-ионните батерии. Ще говорим с специалист. Благодаря ви, всичко е наред. Живи сме, здрави сме. Не е в нас причината, просто да внимавате с електрически тротинетки, като си купуват. Хората наистина да внимават, защото и се оказва, че е нещо много опасно. И така, какви са рисковете, опасностите, какви могат да бъдат последствията? Ще включим Румен Бахов сега, той заедно с инженер Йовко Раканов, така че се надяваме и на експертно мнение. Добро утро! Добро утро, Мира. Здравейте на всички, които не гледат. Доцент доктор Йовко Раканов, здравейте. Здравейте. Държа да кажа, че всичко това, което правим и ще покажем, е в присъствието на технически грамотен човек. Експерт, преподавател. Ще има и експеримент, надявам се успешен, но държа да уточня за всички, които ни гледат, в напълно контролирана среда. Какво държите, моля ви? Ами държа два нагледни примера за литиево-ионни батерии. Една... Ето това е, нали? Това е батерията на GSM. Може да се види в случая, тя е вече дефектирала. Защото? Ами защото по някакъв производствен дефект или някаква друга причина е започнала да се подува и, както виждате, е разцепила самия телефон. Би ли могла да гръмне, казвам на жаргон? Абсолютно. Значи, когато видите една батерия, че е подута литиево-ионна, в никакъв случай не продължавайте да я използвате, защото може във всеки момент да гръмне. Така че това е сигурен знак за дефект в батерията. А тук мога да покажа в лаптопа, в батерията на лаптопа как е ситуацията. Виждате, имате няколко литиево-ионни батерии. Целта на ето тази платка, която се нарича BMS, е да осигури еднакъв заряд за всички клетки. Ако нямаме еднакъв заряд за всички клетки, някой от клетките може да получи по-голям заряд и съответно да прегрее и оттам да настъпи верижна реакция и да се взриви батерията. Така че тази платка осигурява след тази защита. В нея има един елемент, който служи за отчитане на температурата. И ако температурата надвиши определени граници, ще изключи цялата батерия, за да... Ще има бум. Не, това пази от бума, обаче, както виждате, то е само едно и е допряно до едната от клетките. Ако някоя друга дефектира, вече нещата са малко по-трудни в този момент. И... Сега говорим за батерия и тротинетка. Това ли е батерията на вашия електровелосипед? Да, това е батерията и, както виждате, тя е в много здрав, солиден алуминиев корпус. Иначе вътре самата батерийка е доста малка и доста по-лека, отколкото е корпуса. Тя как се зарежда? Опасността при заряд каква е? Ами опасността е точно от това, че при наличие на производствен дефект или при наличие на вече при променени параметри на батерията, тъй като при циклите на разреждане и зареждане лития се свива и разширява до някаква степен, може да настъпи механична повреда, която да доведе до късо съединение вътре в самите слоеве на батерията. Оттам става интензивно освобождаване на енергията, на потенциалната енергия, заложена в батерията. Когато енергия се освобождава много бързо, това се нарича взрив. Подобно нещо ли според вас се е случило с тази вече станала толкова популярна от вчера батерия на тротинетка? Да, нещо подобно се е случило, като съдейки по щетите, които гледах от репортажите, там може да говорим вече и за физически взрив, т.е. за взрив, породен от газове под налягане. И това, което според мен е станало, понеже батерията на тази тротинетка е по-мощна, по-голяма, почнала е да се раздува, Тези газове са компресирани в опаковката на батерията и в един момент се освобождават с голямо налягане. Това нещо се нарича физически взрив и затова е избита и до грамата. И доста сериозни щети имаше поне по това, което аз видях. Най-опасно е, когато се зарежда една батерия, тогава е най-вероятно да се случи нещо такова. Другото е при механичен проблем или при електрическо презареждане, недозареждане или то силно преразреждане. В случая е добре, когато се зареждат такива батерии, да е на място, където не е пожароопасно, по възможност в коридор или в мазе.
Защото много рядко се случва. Това е важно да се отбележи. Изключително редки са тези случаи, но и в интернет, ако погледнете, не са малко случаите, в които възниква или интензивен огън от батерията на тротинетка или велосипед, или направо експлозия. Сега моля колегата ни, господин Тасев, да насочи камерата към онази черна гума, уважаеми доцент доктор Раканов. Там вие сте заложил всичко необходимо за един експеримент в контролирана среда. Наблюдаваме внимателно. Там има средно голяма литиево-ионна батерия, на която ние даваме максимално презаряд. Даваме грешно зареждане на тази батерия, за да видим ефекта, който може да се получи при едно такова презареждане. Както виждате... Това ли може да се случи? Ами... Да, това се случва, да. Като държа да уточня, че всъщност заложихте възможно най-малката литиево-ионна батерия. Да, така е. Батерия за мобилен телефон. Да, точно така. Което означава, че мобилният ни телефон ще гръмне по този начин, а ние сме на около 6 метра, а ако сме в непосредствена близост до него, мисля, че работното ни място или бюрцето ни ще се нуждае не от презареждане, а от тотално пренареждане. Точно така, трябва много да се внимава, защото доста енергия е съхранена в тези батерии. Когато тя се освободи неконтролируемо, нежелано за нас, в най-добрия случай така става пожар, но може да се стигне и до експлозия. Вижте, продължава, само ще помоля колегите да покажа, продължава да пуши и да гори. Много е вероятно и да гръмне в един момент, така че имайте готовност. Още веднъж? Ами тя в момента си продължава да е под захранване, така че... Не се знае какво може. А което означава, че по този начин се опитваме, пак повтарям, в напълно контролирана среда да унагледим като какво е станало с онази по-голяма и по-мощна като заряд батерия за тротинетка. Тук е в хиляди пъти по-малко като сила. Просто там според мен газовете, които са се нагнетили в корпуса на батерията, те са причината за голямата експлозия. Иначе пожара, да, то е вследствие на това, че в литиево-ионните батерии има изключително запалими материали. Самия литий е много възпоменим. Така че пожара е вследствие на електрическия проблем на батерията, но експлозията е вследствие на разширените газове в корпуса на батерията. Практически съвет за всички, които ползват подобни устройства, те са неизменна част от бита и живота и работата ни, но в смисъл просто да не ги пипаме, нали? Да не ги чувъркаме. Ами да не се правят някакви доработки. Другото, което ми направи впечатление, не съм сигурен, но доколкото разбрах, тази тротинетка е била чисто нова и това е било първото зареждане. И обикновено производствен дефект точно тогава е най-вероятно да се наблюдава. Така че е добре, може би, при първо зареждане на такъв електролит, ако може да е на максимално отдалечено място и пожаробезопасно. Благодаря ви, доцент доктор Йовко Раканов. Надявам се, видяхте експеримента ни, повтарям, контролирана среда. Една хилядна, казва доцент Раканов, от това, което се е случило с батерията на тротинетката, но както и той препоръча, подобни доработки и пипания, чувъркания за нищо на света. Опасни са, да. Благодаря на Румен Бахов и на инженер Раканов. Най-опасно е при зареждане, казва той. Затова зареждайте в максимално, колкото може по-безопасна среда. До домашната библиотека, например, не е подходящо.